който иска да ме приеме такава каквато съм, ще го направи. А този, който не, значи не се заслужава. Казвам се Преслава Червенска, от град Габрово съм и съм на 19 години. Очакванията ми бяха успешност по всеки един казус, който говорихме в проекта, и да има някакво решение за тези казуси от по-висши форми. Със сигурност има напредък и поне вече повече хора, дори извън България, знаят за нас и знаят за нашите притеснения. Мога да кажа, че в тях намерих себе си. Те са малко ако кажа, уникални хора. Когато съм с тях, нямам притеснения за абсолютно нищо. Разбрана съм и съм в среда, в която наистина се чувствам искана и истински себе си, и мога да говоря буквално за всичко с тях. Да, чувствам се част от тази младежка група и мога да кажа, че само се гордея с това и с нещата, които успяваме да постигнем заедно, защото когато сме заедно, всичко става... Сме много по-силни, всичко става много по-лесно, отколкото да бъдеш сам. Откакто съм част от тази младежка група, съм се запознала с доста хора, някои от тях вече не са част. Имаме и нови членове и всичките до един са уникални и аз нямам търпение за всяка следваща среща с тях. Един от друг научаваме за много неща. Хубави, лоши, трудности, проблеми. Намираме решения заедно за живота, за абсолютно всичко. И много добри качества. Аз лично за себе си мога да кажа, че много по-добре комуникирам с хората, защото вече вярвам, че който иска да ме приеме такава каквато съм, ще го направи. А този, който не, значи не се заслужава. Бъдещето на сдружението го виждам в нас, в младите хора, и знам и вярвам, че когато един ден останем сами и сами трябва да се оправяме, ние ще продължим да бъдем толкова силни и сдружени, колкото до сега, защото вече свикнахме един с